Здравейте, аз съм Светослав от Персия. Не всеки сървър реално живее в дейта център. Някои работят там, където няма място или климатика. 5G и телко шкафове до базови станции, производствени халета и edge локации с Internet of Things и AI инференсинг. Точно за такива среди създавахме сървъра Persistinger i210, базиран на Asus платформа. Това е високоефективен Edge сървър с компактен двел дизайн. Направихме го за наш клиент, който разработва софтуер за управление и анализ на огромни обеми от данни от възобновяеми енергийни източници. Вятърни паркове, соларни инсталации в отдалечени локации. Затова решението му включва 10 броя сървъри Persistinger i210, проектирани за индустриални среди. Ключовото е, че работи при температури от 0 до 55 градуса и поддържа процесори от пето поколение Intel Xeon Scalable с възможност за надграждане до 2 терабайта RAM. С 10 hot swap позиции, които поддържат NVMe, SSD, SAS и SATA дискови устройства. Разполага с голям набор от PCI Express слотове, които служат освен за добавяне на допълнителни мрежови контроли, така и за GPU, което превръща системата готова за реални работни натоварвания. А с дистанционно управление чрез Asus Control Center и iKVM, контролът остава изцяло във ваши ръце. За всички, които искат да видят повече, оставяме линк в описанието.